Госпожо, бихте ли се представили? Ами казвам се Райна Цонева Узунова, от град Велико Търново съм. Лекувахме твоя съпруг. Лекувахме го, имаше полипи, които полипи ги оперираха, 2-3 пъти го оперираха и след година и половина, две полипите пак се появяваха. Сега откакто дадохме тук при вас, ни дадохте нали, капсули. И след като ги почти вземат тия капсули, но само са оттули, диша се спокойно и е много доволен. Полипите се прибраха? Полипите се прибраха, просто но съм е отворен както преди. Много ти благодаря. Това е рядко срещано лечение. Полипи без операция. Да. До сега не са се лекували. Много ти благодаря. Благодаря ви и аз.